Кой папка пюре? Сирок на мечичето. И папка моков, и папка пое. Чудите се как да събудите любопитството на децата си към здравословното хранене и да изградите навици, които ще им служат за цял живот. Ето това е вашето решение. Здравейте, скъпи родители! Казвам се Бетина Чанкова и съм автор на поредица детски книжки. Реших да стартирам своята поредица с моята първа издадена книжка "Стихчета за хранене в Рим за децата ни любими". Моята книжка обаче не е просто да ви забавлява, тя е да ви учи, да ви помага и да се бори с проблемите от нашето ежедневие. Още в първите няколко страници авторът е представил легенда, която ще помогне да разберете какви са новите неща, които детето ще усвои, четейки му тази книжка. Ще научат ползите, които храната дава, силите за игра, с която ги снабдяват полезните вещества, произходът на плодовете, зеленчуците и месото и, разбира се, самостоятелното хранене. В пъстри цветове и забавни рими е поднесено съдържанието. Бъдете част от създаването и полагането на важни основи при израстването на вашето дете.